Днес е голям ден за Remarkable Studio. Машината, която Ricoma ни изпратиха, която не влизаше в студиото, днес потенциално може да влезе. Решението е да свалим прозореца и да вкараме машината директно там. И да видим реално какво ще стане. Звучи като луд план, ама единствения вариант. Само свалих прозореца, сега сме готови и чакаме мотокарчето. Носим машината към студиото и сега да видим какво ще стане. Карахме машината успешно и сега е време да я сетнем. Сглобяваме стойката, на която ще легнем нашата машина. Добро утро, ден 2, машината ни вече е сглобена и нашия специалист намесва конците по нея и прави първи тестове. Сега бързо ревю какво идва с машината като аксесуари. Имаме различни размери хлупове за равна бродерия, които са и кръгли, и квадратни, и по-големи. Освен хлуповете за равна бродерия, имаме и такива за шапки, като те идват и със специална приставка, която се слага в машината. Всички тези неща ще ни помогнат в следващите видеа да ви покажем супер интересни бродерии. Затова ни последвайте да ни подкрепите в това, което правим. Ето я, Ricoma MT2002. 2 глави, 20 игли. Тежи около 250 кг и за да я вкараме на втория етаж, ни трябваше помощ. Каква ни беше първата мисъл, когато вкарахме тази машина тук? Че работата ни ще стане доста по-лесна и по-удобна. Защото така имаме още 2 глави, които правят по 2 артикула едновременно. Скоро я пускаме в действие и следете да видите какво ще направим с нея. Новото ни студио се строи, но тогава машините ни ще работят тук. Ако искате да следите процеса, абонирайте се. И не забравяйте при всякакви поръчки от Ricoma да използвате нашия промокод Remarkable.